Здравейте, приятели! Започвам нова поредица да обновим детската стая преди първия учебен звънец. Аз самата съм родител, имам една прекрасна четвъртокласничка, така че реших да направя поредица с кратки клипчета, която да е полезна на родителите, особено на родителите, които имат ученици. Така както преди всяка учебна година преглеждаме внимателно гардероба на детето, изваждаме дрежките, които са малки, които са увехтели, които вече не стават, и подготвяме списък за пазар за нови. Така е добре да огледаме и детската стая с критични очи. Колко голямо вече е нашето дете? Дали това легло, което има, е достатъчно голямо, за да му е удобно? Можем ли да направим нещо по-добре, без да правим голям ремонт, разбира се? Просто да огледаме, да помислим, да преподредим нещата. Ако трябва да поръчаме някоя нова мебел, сега е много удачен момент, има много промоции, свързани с детските стаи. И ще ви дам пример от моята практика. Миналата година работих с едно прекрасно семейство с две близначета. Бяха на 6 години дечицата, щяха да бъдат първи клас. И аз попитах, майката, сега в момента на какво легло спят децата. Тя ми каза, те още са в кошари, те вървят дребни. Сега, хубаво, възможно е и все още, да им стават, но кошарите са за деца от бебенца, т.е. от 0 години до 3 години обикновено. Ако ние вече имаме дечица, които се движат към първи клас, значи крайно време е да огледаме леглото и да преценим то доколко е голямо, дали му е удобно на самото детенце. Най-вероятно дечицата, ако са древнички, наистина не са дораснали още, за да им сложим единично легло с размери 90 на 1,90 м, но има междинни варианти, има легла, които се разтягат, така че наистина да го огледаме и да го имаме в предвид. Участвайте в предизвикателството, харесайте страницата, коментирайте в групата, може да пуснете снимка от вашата стая. Използвайте това време, за да създадете една супер детска стая за вашия малък ученик. Чао, чао!